Този месец започна за Ана с късане на ремък. Колата отиде на автосервис, Ана отиде на работа с такси. На обяд, както всеки ден, обядваха с колегите в някои от ресторантите около офиса. На 4-ти беше на зъболекар. В събота си имаха традиция. Всички заедно на пазар, после на пицария и на финала боулинг. В неделя, 7-ми, Ана издебна възможност да отиде на козметик. На 8-ми децата почваха спорт. Малката на балет, големият на футбол. Ана трябваше да им купи екипи. На 10-ти малката за пореден път си изгуби ключовете и пак трябваше да сменят всички брави. На 11-ти най-сетне си взе колата от автосервиза, зареди, мина през автомивката, напазарува набързо в кварталния магазин и се сети да купи настолни лампи. На 15-ти му предстоеше важно интервю и решиха да му купят нов костюм. На 18-ти, както всеки четвъртък, бяха с бандата от университета. Ана отиде набързо на фризьор. С бандата вечеряха в любимото си място. И после бяха на клуб. На 20-ти всички вкъщи се разболяха за цяла седмица. И Ана постоянно ходеше по аптеки. Петък се бяха уговорили за женска вечер в новото бистро. Ана ги срази с новата си чанта. 28-ми се случи ден на техническите проблеми. Първо, Ана си счупи телефона, докато пазаруваше. После вкъщи разклонителят даде на късо. Гръмнаха и новият телевизор и лаптопа. Дадоха ги на сервис. Купиха и нови разклонители. Вкъщи ги чакаше нова изненада. Кучето окончателно съсипа дивана. Неизбежно беше да се купи нов. А на 30-ти, като за късмет, стана течение и изчупи прозорците в кухнята. Решиха направо да сложат и нова дограма. На 1-ви следващия месец Ана получи по сметката си спестените пари от всичките планирани и непланирани разходи, които беше направила предния месец. Защото има Safecard, с която ползва отстъпки във всички търговски обекти, през които мина този месец. Safecard. Пазарувай и печели!